Здравейте! Здравейте, приятели! Как сте? Какво правите? И сега какво чакаш чата да тръгне? Чакам чата да тръгне, но той няма да тръгне, така че започваме. Днес сме тук с Марти, ще направим анализ на мачовете между Франция и Испания и между Англия и Аржентина. Също така ще наминем през Левски, да видим там какво смятаме, че се е случило, дали всички са доволни от представянето на синия отбор. Ще минем и през ЦСКА, тъй като, както знаете, днес в 8:30 започват втория си матч срещу Дери Сити като гости. И ще дадем по една прогноза за първия кръг на FBET Лига. На най-силната така че лига. давай да започваме с... Кой ще започнем? С Франция и с Испания. Щом така си пожелал. Как видя матча ти? Какво ти хареса? Какво не ти хареса? Значи, мен най-много ми хареса играта на Испания. Това, че доминираха през по-голямата част от матча, че не дадоха възможност на Франция. Изненадаме това, че Франция игра много слабо. И мене също, както е думата, направиха един слаб матч и то баш кога не трябва. Да, най-важния, но мисля, че испанците си доминираха. Повечето хора очакваха доминация на Франция. Както и аз. Аз, ако трябва да съм честен, моята прогноза беше победа за Испания, просто мислех, че е минимално в края на матча, както срещу Португалия, 1-0, нещо късен гол или на Дуспи си мислех, че също има шанс да ги отстранят, обаче испанците излезнаха, доминираха, играха много силно. В защита на Франция също имаше и някакви пробойни, не знам дали си гледал при втория гол. Да. Не знам как Педро Порос там се озова толкова сам. То малко стана на късмет това двойно подаване. Съгласен съм, обаче на кадъра се вижда как футболиста от Франция при повторението седи отзад и дига ръцете и стои как и сам. Какъв беше? Те сега искат да го купуват Манчестър Сити. И ПСЖ ми ще искат Да. да го купуват. Забрахме, както и да е. Да, и според мен лично Испания си надигра тотално Франция. Много слаба Франция, не очаквах да играят толкова зле. И най-малко не очаквах да не успеят да вкарат нито един гол, поради причината, че до момента на това световно те са отбора, който беше най-постоянен в атака, най-разнообразен в атака, имат такива изпълнители в предни позиции, че всеки един селекционер би заведял, като започнем Дембеле, Мбапе, Олисе, Дуе, Баркола, всичките са над 100 милиона, каквото и да си говорим. И очаквах много повече, но Мбапе не успя да блесне и този матч, много макар че лично според мен, благодарение на него и те стигнаха до тук, защото Мбапе направи силно световно, нищо че отпаднаха на полуфинала. И аз останах изненадан от този матч, очаквах победа не победа, но очаквах Франция да се класира със сигурност. И така, а пък за вчерашния матч, макар че както знаете аз не съм привърженик на Аржентина, не защото не харесвам Меси или защото съм фен на Роналдо, просто не ми хареса начина на игра до момента, като изключиме след втората хидратация всеки един матч. В началото на матча почнаха много зле, Англия до 50-та минута, до гола, де-факто Англия беше по-добри отбор на терена. Сигурно са и аржентинците излезнаха много, не знам, не ми хареса начина, по който тръгнаха. Те тръгнаха на джасканица. Да, в смисъл, всяко едно нарушение беше грубо. В смисъл такъв даже, според мен лично, имаше по едно време някаква статистика. Аржентина имат 8 фала и първи картон за Англия. И то имаше много спестени картони на Аржентина в началото със сигурност. Но да си кажем истината, след гола на Испания, аз па на Испания извинявам се на Англия, имаше само един единствен отбор на терен и това беше Аржентина, които доминираха по абсолютно всякакъв начин. Грешката на този немец Тухел, който според мен е направил огромна грешка с прибирането на целия отбор, а и отделно не може да се прибереш 60-та минута отзад. Не 60-та. 70-та, айде, 70. 20 минути, като добавиш всеки път има около 6 минути продължение. Това са едно полувреме почти. Абсолютно. Да играеш защита, не мислиш какво ще се случи. И си вади всички офанзивни футболисти. Да, аз това гледах, че той го е изиграл много добре в дадената ситуация, нали, за момента на матча, че той не мислил за напред. Обаче това е футбол, ти трябва да си готов на всичко да се случи. Има и друго, ти като си извадиш целият офанзивен резерв в момента и вкараш още 5 защитника и се прибереш отзаде да ти вкарат гол, вероятността е над 70% лично според мене. И по този начин ти отиваш минимум в продължения,
които ти пак си без офанзивни играчи. Там мога да направиш 2 смени, обаче ти ще извадиш кой? Ние го видяхме. Накрая пусна Рашфорд. 90-та минута. 93-та минута след гола на Аржентина, като ги поведе вече за 2-1. Макар че като влезна Лаутаро си казах, той ще вкара гол 100%. И той влезна някъде там. Той влезна 88. Да, 87-88 влезна Лаутаро и бях почти сигурен, че ще вкара гол, защото аз много харесвам този футболист като цяло. Мен ме изненада това, че Аржентина с по една глава под защитниците на Англия не знам и какво се... англичаните имат такъв проблем с центрирането. Нещо се щупи вчера в Англия според мене, защото както казваш ти не може с по едни 10-15 см по-ниски футболисти, като включиме, че влезна в игра и този Дан Бърн, който е 2 метра и 9 см, централен защитник и да ти вкарат гол от центриране. Нали, айде, тая на Енцо, хубав удар, нямаше видимост Пикфорд към топката, хубаво я завъртя, мина през двама човека, нали, това до някъде е и шанс. И си я вкара, обаче да ти вкара Лаутаро, който е 1,76 примерно, или айде да кажем максимум 1,80, а твоите централни защитници са единият ти е 2,9, другият ти е 1,95 и да ти вкара с глава, това е скандално, поне за мен. Повторението се видя, Джон Стоунс увисна и в такава зона точно между бека и централния защитник. Са много коварни. А и не само той, Макалистър имаше удар с глава. Той 2 гради Макалистър, да. С глава и после след това. Те имаха, мисля, че още един удар имаха, където Пикфорд го спаси. Да, дето я пусна, да. Да, така че... Не знам, нещо... Явно прегоряха или не знам дали прегоряха или се гръмнаха по-скоро. Някои хора ги слушам, че говорят вече, че уморът си оказва влияние над морската вещина, работи, ама толкова да е за едните, такова и за другите. В принцип да, пък и това са 15 минути, сега колкото и да са изморени. Абсолютно. Това са 15 минути, които... Лично мое мнение, Тухел прееба Англия вчера за мен лично с тази, не знам как да го нарека, с един вид страх след гола да прибереш целият отбор, нали, някои мои да го оправдават, но за мен лично го направи твърде рано, можеше да играе малко по-освободено, в смисъл такъв, да изчака да направят някоя контратака, да вкара втори гол и тогава вече да ги прибереш, нали, окей. Ние видяхме, че Аржентина след като изравниха, те продължиха да атакуват. Абсолютно. Аз като изравниха бях сигурен, че матч няма да има продължение. Като видях само 9 минути продължение, бях сигурен, че Аржентина ще се сбият още в редовното време. Пак казвам, напълно заслужено Аржентина стигна на финал, след тия 3 обращалки, които направи. 2-0 от 0-2 срещу Египет, 3-2, вчера от 1-0, 2-1 и преди това от Кабо Верде. Пак продължението. Значи това, което се говори, че в момента най-вероятно са най-силният отбор, явно е така. Все пак, нали, аз лично съм за Испания на финала, но Аржентина си заслужи да играе на финала със сигурност. Сигурност, да. Макар че много хора са скептични, много хора с всичко, което се случва на това световно. Въпросът е, че то цялото световно е много зле. За мен е това световно много зле. От гледна точка на съдийство, особено много спестени картони. Не знам по какъв начин и защо така им е казано на съдиите. Това са очеизвадни ситуации за картон. Втора минута те почват да се бият. Нищо няма. Вчера до 11-та минута можеш преспокойно да има 5 картона. Човека прави 6 фала, пак не му се дава картон. Не знам, но пак казвам, честито на Аржентина и заслужено се стигнаха до финал момчетата. Нека сега да чуем ти как си прекара на стадиона. Аз лично си прекарах много добре. Аз отидох на стадиона, говорим за мача на Левски срещу Борец. По-раничко изпихме по някоя друга бира, ядохме по някоя кебабчика, как е думата. Много хора, празнична атмосфера. Нещо, което много почва да ми прави впечатление, че на стадиона на Георги Аспарухов, когато има матч, било то за Европа или за подбългарското първенство, преди матч има изключително много игри за младите, за малки деца. Винаги гледат да направят нещо интересно. Примерно вчера бях изкарали феншопа отвънка, да не се налага да влизаш, защото като влезнеш вътре ставаше мазало. Имаше отворен феншоп с тениски, с такива неща. Имаше даже нещо, което се правеше преди години, не знам ти дали си го виждал. Игра с публиката, записваш се и те изкарват на центъра, ако вкараш от центъра 10 000 евро. Не съм бил. Бяха направили много интересна игра. Слагат в вратата една малка вратичка и първо, ако вкараш от дуспата в тази малка вратичка, печелиш 100 евро. Ако вкараш от пенала,
взимаш 1000 евро. И вече ако вкараш от центъра, влезне в тази малка вратичка топката, взимаш 10 000 евро. Направиха го, човека не успя да вземе нито 1 евро, но си е готино, такова малко по-европейско става, разбираш. И това нещо много ми хареса. Атмосферата няма какво да я коментираме, още от момента, в който футболисти излезнаха да загряват, както всеки един матч, когато е по-голям, пълен стадион, фенове, имаше много млади, мисля такъв малки деца, жени имаше много, беше много хубаво. И нали, Левски успя да ни зарадва и с една победа, която беше категорична според мене. Сигурност. Като изключиме първото полувреме от първия матч с тях, мисля, че и трите следващи полувремена би било то второто там, като играхме в Баня Лука и двете на Герена, Левски доказа, че със сигурност заслужава да продължи, че е по-добри отбор. Нямаше съмнение в това нещо. Но на мен интересното ми е следното. Какво прави Хулио Веласкес на това полувреме? Той човек всеки път, когато Левски излезе за второ полувреме, излиза все едно друг отбор. Излизат и изяждат тревата. В следващите 20 минути, да кажем, от второто по време, те мачкат, доминират всеки един път. И то не е за първи матч. Така беше и с миналия матч с тях като гости, с ЦСКА беше така също. Много мачове по този начин, той човек с Черно море, ако си спомнеш, имаше един мач 1-0 на полувремето, 3-1, като върна Ради Киров в десен бек. Не знам, този човек явно нещо им казва и тия превъртат играта от всякъде, излизат и изриват терена. Много ми харесаха новите попълнения, поне след този матч съм останал с много добри впечатления от този в средата Сержиньо. Човека си му личи от километри, че е футболист. Той с поеменето вече печели 2 метра. Дават му топката, той се обръща и вече е 2 метра напред. Постоянно търси топката, покрива изключително много празни пространства по терена, бори се за всяка една топка, а пък Рейналдо направи това, за което го взеха. 2 гола. 2 гола, имаше 3 ситуации, 2 гола и 2 гола бяха перфектни. Окофлекс също. Окофлекс си Окофлекс. Спи примерно 60 минути, събужда се, взима топката и вкарва от някакъв невъзможен ъгъл, вкарва някакъв гол. Перея също и той Перея се включи добре. Аз между другото не знам ти дали си го гледал Перея и какви сте наблюденията за него, но аз лично много харесвам, защото той е такъв биткаджия. Аз съм играл с него, така играл ли си с него? Да, ние засекохте ли си? Една година. В окото? Да. И наистина много, за централен напад първо е много техничен, бърз е, експлозивен е. Малко като го взех в Левски бях на коментар, защото той не е изявен голмайстор, със сигурност. Обаче, както виждаме и на Герена и головете срещу ЦСКА. Върви му срещу ЦСКА, да. Мисъл, той на Левски вкара няколко гола, докато бяхме в Лукото. Да, той да. Така че по отпуш се тръгна му играта. И между другото, като влезе всеки път с огромно желание, независимо дали е 80-та, 60-та или е титуляр. Да, също това. И срещу още, те когато го взеха, защото Сангаре, нали, се контузи и той почна срещу Лудогорец. Още тогава видях, нищо, че паднахме, видях едно такова желание за машкарска игра, разбираш. Той отиде, сбута се, ядоса се, изнервя се, смисъл такъв, гори отвътре и че има желание да помогне по всякакъв начин на отбора. Сега някой път дали ще вкара или няма да вкара, това божа работа. Всеки изпуска. Но има желание и се бори много и мен това много ми харесва. Връща се до центъра, пресира, има крачка, едър, бута ги, ръга ги, гори момчето. Тазалевски, това е, сега идва вече интересното. Втори квалификационен кръг за Шампионска лига. Знаеме шампиона на Румъния, университета Крайова. Да, Крайова. Жалко, че няма да има гостуващи фенове втория матч. Наказаха Левски без публика и една година изпитателен срок. При всяко следващо пак няма да има. Макар че това гостуване беше хубаво, защото е на 4 часа и половина. Да, и стадионът е голям, колко беше? 10% на 30 хиляди, 3 хиляди човека можеше да отидат. Което щяха да се напълни със 100%, нямаше как. Със сигурност. Щяха да са и повече даже. Да. Аз метнах едно око на Крайова и ще е тежък матч. Между другото имат много изпълнители, които стрелят отдалече. Това ми направи впечатление, че те в последните си 2 мача срещу тези, които играха сега за Шампионска лига, вкараха 5 гола, 3 са зад наказателното поле, с удари отдалече. Даже и последния вчера е с удар, примерно 5 метра зад пенала.
Интересен матч е, хубавото е лично според мен, че този път Левски ще е домакин първия матч, макар че повечето хора казват, че е по-добре да си гост. И аз мисля, че е по-добре да си гост. Да, но срещу такъв отбор в толкова негостоприемен стадион, където ще отидат Левски, е много по-добре да, ако успеят тук да вземат аванс, дай Боже, 1-2 гола, ако стане чудо голямо. И там да отидат малко по-спокойни, защото Хулио Веласки според мен знае как да излъже Крайова, ако първият матч победи тук като домакин. Както стана с Палк на времето, Да. с Мари Стоилов. Тук 2-0, там 1-0 и ела ги гони. Така си е. И така, това е за Левски. Другото, което идва, Групи очакваме със сигурност. групи са задължително. Надяваме се да се Лига Минимум Европа. Минимум е Лига на конференциите. Аз мисля, че могат да се И преборят аз мисля, че за Лига Европа бяха излезнали някакви проценти, бяха там 3% за Шампионска лига, че има шанс да се класират, мисля, че около 20 и няколко бяха за Лига Европа и 42-3 за Лига на конференция. Ето, де-факто ние сега, ако успеем да отстраниме Крайова, със сигурност играем на Да. конференции. Аз не мисля, че са непреодолим съперник. Да, но са много по-класни от със сигурност, това е босниците. ясно. Макар че като се замислиш, ние да говорим за по-класни отбори, тъй като знаем първенството на какво ниво ни е като цяло. Босна са на световно. Не мисля, че босненското първенство е много по-слабо от нашето, за да мога да казваме такива коментари, те са слаби и така нататък. Да, сигурно. Сега щом са стигнали да играят Абсолютно. квалификация Шампионска лига. Еми, ще видим какво ще направи Левски. Дано успеят да се класират за Лига Европа минимум. Така, днеска ЦСКА. ЦСКА с Дери Сити. Какво мислиш ти за този матч? Аз мисля, че ЦСКА първия матч малко се поизложиха. Трябваше си да не допускат такива леки голове. Втория гол. Да, особено втория. Той е първия лек. И двата бяха, в смисъл... Даже първият е по-скандален от втория. Те го оставиха чисто сам в наказателното поле от фал в център, он му я подаде по земя и той се обърне на вратата. За мен трябваше поне да се опитат 3-1 да се свърши матча, да имат 2 гола, да отидат спокойни. Защото знаем, че и там има някакви напрежения в клуба, към треньора има някакви неща, където... Публиката не го харесва особено. Да, По-голямата част да е. Знаем, че ако се издъни още в началото на Европа, според мен ще могат да дадат още няколко мача в първенството. И при първа издънка си Да, е заминал. и при първа издънка, така че и при него има най-вероятно напрежение. Всички казват, че е много голям мотиватор. С него аз не съм имал какъвто и да е контакт, но знам, че е много голям мотиватор. Само се притеснявам да не допуснат гол в началото на матча и да изпуснат, Юздите. да, както се казва, но аз мисля, че това матч е продължение. Аз също мисля, че матча е 1х двоен шанс. Казвам защо. Защото ЦСКА първото, което е и по миналия матч, когато са играли там през 2009, са завършили 1-1. Дери Сити за такъв тип отбор стъпват много здраво. А пък в България това е малко... Знаеш как става, като играеш срещу такива отбори. Особено като имаш по-южноамерикански футболисти. Абсолютно, може да се изнерви матча, доста е вероятно. Доколкото видях и треньора на Дери Сити е доста обнадежден, каза, че нали, съответно уважават ЦСКА, но ЦСКА не бил Барселона, което е така за всеки един отбор. Мисля, че всичките отбори, които се срещаме в момента, и Левски, и ЦСКА, следователно сега и Лудогорец, които почват от другия кръг, ако не се лъжа. Да, са горе-долу на едно На една черга така ят. Така че ЦСКА според мен ги очаква тежък матч. Също знам, доколкото разбрах, няма да участва и Лапулухов, вратаря им. Той не е пътувал с отбора и Макс Ебонг. Той мисля, че беше централен защитник ли халф ли беше, не съм запознат точно. Така че без ключова фигура в състава си ще бъде ЦСКА, защото Тодор Лапулухов за мен е един доста стойностен вратар. Доколкото предполагам ще пази Марто Мартин ли беше Евтимов? Не знам, Мартин ли беше? Как му беше името? Явим, да не се избъркаме. Да не се объркаме. То ние вече може и да сме се объркали, сега ще погледнем. Склад Димитър, извинявам се. Димитър Евтимов. Най-вероятно той няма трети резервен вратар, така че и аз лично като фен на Левски, аз не го крия, надявам се ЦСКА да продължи, тъй като е хубаво за клубния футбол на България и като всички останали българи, аз
предполагам, че всеки един трезвомислещ човек би подкрепил български По отбор. принцип, да, не сме от отборите, които участват постоянно в Европа. Абсолютно. И не знам, нищо не губи другата страна на София или на България, ако ги разделиме на синя и на червена, ако един отбор продължи или другия. Така че аз лично стискам палци ЦСКА да продължи, но мисля, че матчът ще има много тежък. И аз съм също не. Дано грешим, дано си вземат матча с лекота, макар че го имах в варианта, ако тези много тръгнат напред, Дери Сити една контратака и матча свършва лично според мене. Макар че като видях тези колебания в защита на ЦСКА. Абе, един гол е много, дори два гола са много коварни, защото допуснеш ли един, след това вече... Трудно става. Ти сам виждаш колко мачове от 2-0 се обръщат. Абсолютно. И така, започваме и с една нова наша рубрика, която ще правиме преди всеки кръг на българското първенство. Ще даваме нашите прогнози за целия кръг. Както знаете, в петък започва българското първенство, нашата FBET лига. Чак до понеделник има мачове. Чак до понеделник, като първия матч е Спартак Варна, ЦСКА 1948. Марто, какво мислиш ти за този матч? В смисъл какъв ще бъде крайния изход, тъй като няма как в момента да анализираме отборите, като не сме ги гледали. Те са първи мачове, доколко познаваме Цецо, убил ги от тренировки. Може да са изморени. Изморени са. Изморени, психически могат да са изморени, обаче аз този матч го виждам хикс. За мен има шанс наистина 48. Спартак Варна, пак знаем, те си имат техните си проблеми, макар че сега казаха, че нещата малко са се нормализирали. По-окей е обстановката, отколкото миналата година, но мисля, че този матч Спартак Варна ще се опънат и ще е хикс. И според мен, между другото, ЦСКА 1948 ще бъдат и фокусирани малко или повече вече в европейския матч, който им предстои другата седмица. Затова лично моята прогноза е, айде ти да не си кажа, защото щях да кажа едно хикс, но няма да ползваме двойните шансове, аз ще кажа единица за Спартак. Единица? Единица. Ау. Единица, тъй като Спартак Варна са домакини, не са толкова лош домакин, миналата година взеха немалко точка като домакини, играят силно. Пак казвам, това е, ЦСКА ще имат пътуване, после прибиране може да заложат на малко на някои резервни състезатели, могат да спестят някои. Не са се опознали, знаете, че там се взимат с количество. Вече не е баш така. Преди беше така, вече малко повече се подбират. Но аз тук ще пробвам изненадата и казвам единица за Спартак. Аз съм за хик. Следващия матч в същия ден е късният е Левски Дунав. Тук аз нямам съмнение, за мен Левски ще си вземе матча. Пак казвам, силен домакин сме. Миналата година мисля, че имаме една единствена загуба от Лудогорец в последния кръг. Набирате инерция. Набираме инерция и най-голямото предимство спрямо миналата година в Левски е, че вече има резервна скамейка. Доколкото може да се позволи. Според мен Левски ще изгледат, няма да изгледат с пълния състав, който ще играят в Европа. Ще даде шанс на тези, които са играли по-малко. Най-вероятно, ако се оправи Ради Кирилов и той ще започне, защото той че има и правилото. Един задължителен, да, този Адриан, който взехме. Да, той беше че от Тетър, те си го върнаха. Не от Тетър, взехме това. Секунда само. Защото имаше едно момче, централен нападател от Етър, който се върна, мисля, че пак. Кой бе? Не помня как му беше името. Той беше под наем в Етър. Трансферс, така, че му... Адриан Райчев. Адриан Райчев, нали го взехме от Пиза точно заради това крило. Да, сетих. Да, ще се бъркам с другото момче, което беше в Етър. Да. Давид Косов според мен ще поиграе. Аз лично много го харесвам, много добре се включи. Такъв експлозивен футболист, нисък, повратлив, бърз, има хубав завършващ удар. Според мен ще даде почивка на Рейналдо и мисля, че ще влезне и този новият, който е Мехди Мурабаик, който го взехме. Той между другото е много качествен футболист. Според мен Веласки ще сега първия матч особено, не знам дали ще рискува толкова състав, да променя, да експериментира, обаче видяхме, че миналия сезон му се получи. Хем в Европа вървяха добре, хем и в първенството си вървяха добре. Както си говорихме и с тебе, умее да мотивира. Дадох ти пример с Сухене, който почти цял сезон не игра, но в мачовете, които влезна, игра си на ниво, нямаше средни, знаеше за какво е на терена, не само той, и другите футболисти, които не получаваха толкова много шанс. Така че аз мисля, че Левски ще си вземе този матч с разлика. Следващия матч Септември Арда.
Тежък хикс. Аз тук ще заложа на Арда. Според мен матчът е двойка. Септември едва му целяха миналия кръг. Не видях да са се подсилили нещо кардинално. Септември винаги А пак Арда, треньора си запазиха, доколкото си спомням. Не са направиха и хубави хубави играчи, трансфери. Да. Така че за мен лично матчът е двойка. Следващия, много интересен матч. Лудогорец Локо Пловдив. Казвам защо е интересен, защото през миналата година Лудогорец играе изключително трудно срещу Локо Пловдив. 3 хикса имат. Има 3 хикс и една победа за Локото Да. миналата година. Доколкото си спомням. Да. В смисъл Лудогорец ги биха за баража с Дуспи. То това Последния мисля, матч. че беше ясно на всички, Но че... аз мисля, че матчът ще се повтори и матчът ще бъде хикс. Залагам на И аз мисля, един че на един. хикс. Това ти казах и на теб, аз съм работил с Косич. Знам горе-долу какви са вижданията, как ще се излезне за този матч. Локото ще излезне, ще стъпва, ще играят по-сигурно. И мисля, че най-резонното ще е хикс. Както знаем, Лудогорец нищо не чухме това лято за тях. Абсолютно, само е сега, че вече се разделиха с този Хюнгмо и дойде някакъв немски треньор. Да, и отделно аз за единствения трансфер, който чух. Продадоха Петър Станич. Да, и Полендаков, който взеха. Полендаков, да. Който... А ти наясно ли си сега дали ще има пак като миналата година шанс да си платиш някаква сума и да не се... Мисля, че това правило за 20 годишния няма да има такава Няма да опция. има. Мисля, че няма да Защото има такава опция. не съм го доразбрал и не съм сигурен дали... За другото май продължават да си плащат, обаче... За този до 23 за нищо трябва да играе един мисля, че трябва 45 минути задължително. първото. Да, Трябва да започне титуляр. задължително 40 Добре. минути. Следващия матч. Враца, Враца, Черно море. Аз съм единица тежка. Аз съм хикс. Ти само хиксва на шлепа. Защото е първи кръг, отборите първо няма да са толкова добре физически в момента. На всички ще им тежат краката от подготовки. Първо времето ще е много топло. Не знаеш, му завали и дъжд. Да, мога да има и някакви хидратейшн паузи в първенство да вкарат. Те се хидратира достатъчно. Аз гледам статистика, примерно на 45 минути, средно матч се играе 16 при нас. Да, Между 10 и 15 минути се играе футбол. Нищо общо няма с футбол, по принцип. Ама ето ти сам виждаш, мачовете са в 7, 7,5, 7,15. Още е топло тогава, да. Което означава... Ти хикс каза, така ли? Хикс, добре, аз съм единица за Ботев Враца. Следващия матч. Славия ЦСК. София. Това матч за мен е много троен, обяснявам защо. ЦСК ще бъдат след тежък матч, който е днеска. Не знаем. Психически не знаем в какво настроение ще бъдат, защото ако отпаднат няма да е много добре. Също така може да има и смяна на треньора лично според мен, още на момента в който отпадне ЦСКА от Европа. Даже не знам дали ще му дадат шанс. Напълно е възможно. Така че този матч за мен ми мерише на един хикс. Славия, нищо за тях също през лятото, само че си подадоха Балов. Върнаха си този, как се казваше? Той се завърна, той е вечният принц, дето само си тръгва и се връща. Е този Мартин Георгиев. Както гледам, взели се Илян Антонов, Бурносузов е отишъл там. Да. Взеха няколко човека от Взеха, да. От Монтана са взели едно момче, някакъв Балдел Маро. Този, Владимир Николов се върна. Така че според мен ЦСК дори да бият, пак ще са много уморени, защото доста вероятно днес да играят продължение според мен лично. Уморени ще са, ако са били ще трябва вече да се настроят за следващия съперник. Така че аз казвам Славия ЦСКА хикс. Аз съм за единица и изненада от Славия. Добре, харесва ми. И последния матч, Ботев Пловдив, Локо София. Силно се надявам Локо София да спечели. Обяснявам защо. Ботев Пловдив не че не ги харесвам, но стилът, който ще преподава Станислав Генчев, ако бъде същия като този в Левски, докато беше, макар че той се тръгна след 6 поредни победи, на мен лично не ми допадна да играеш с 5 защитника. Те затова го изгониха. Тогава Наско Сираков си спомням даде пресконференция след като го махна и каза, че просто футбол, който Левски практикува, не му харесва. Който и на мен лично не ми харесваше. Така че, знаете, Локо София, Любо Пенев, ти си работил с него. Да.
Голям треньор, голям български футболист, който аз наистина много уважавам, нищо, че пак е от легенда на ЦСКА. Трябва да се уважават и да не се омаловажава труда на всички легенди български, независимо от кой отбор са, лично според мене. И мисля, че Локо София тази година ще бъдат по-силни от миналата. Лично мое мнение. Обяснявам защо. Знаеш, Любо Пенев мотиватор, играе отворен футбол, открит футбол, което мен ми допада. Дава свобода на футболистите, което също е много важно. Да. А пък Ботев, те си подсилиха също отбора, не продаваха толкова много футболисти. Но лично според мен, аз бих заложил тук, ако трябва да съм искрен, двойка на Локо София. Макар че е много трежък матч. Ботев. В този матч го виждам хикс по принцип. По принцип, ако трябва да сме спрямо коефициентите, Ботев Пловдив излиза като тотален фаворит. Като коефициента е паднал от 1,80, в момента 1,66, а пък на Локо София се е дигнал от 4,50 на 5, което не е никак малък коефициент. Но аз мисля, че Локо София ще поднесе изненадата този кръг. Аз съм за хикс тук. Така че това е нашата рубрика за българското първенство. Очакваме вашите коментари отдолу. Също така, ако на някой му се занимава, напиши си и ти всичките мачове как ги виждаш. И понеделник, вторник, когато сме на лайв, ще видим кой е оцелил повече мачове. Хората могат да се присъединят в Дискорда, Да. който ще е долу в описанието. Там имаме секция. Всеки от вас може да си праща нещата, как ги вижда, как ги играе. И както знаете, вече имаме такава рубрика също с фишове. Вашите фишове за компилации. Така че пращайте, влезте в Дискорда, пращайте вашите фишове, независимо дали са губещи или печеливши. Съответно ще се радваме да ги видим, ако някой фиш ни хареса и видим, например, че е хубава голяма печалба, голям коефициент или някакъв страшен кръг, което ти е издънило едно нещо в последната минута, ще се видите в нашата компилация. Дайте да разраснем Дискорда, да направим едни хубави компилации с вашите фишове и наши, разбира се. Както виждате, видяхме доста интересни неща, видяхме загуба на $70,000 на Аржентина. Видяхме компилацията беше пусната преди матча на Франция и Испания. Половин милион залог за Франция да стане световен шампион. Че... Има хора, които играят с изключително дебели суми, има и хора, които играят с изключително високи коефициенти с по-малки суми, така че може да видите нещо, да препишете, да ви допадне. Така че ние ще бъдем много доволни, ако изпращате вашите залози. И надяваме се това видео да ви е харесало. И ще се видим следващия път. Най-вероятно събота на лайв, преди матча за трето и четвърто място. Да. Ще има лайв преди матча, пък за финала сме си заедно, ще го гледаме на живо. Ще коментираме. Ще стискаме палци за Аржентина. Само аз аз съм за испанците. Така че и вие в коментарите могат да напишете според вас кой ще стане световен шампион и кой ще вземе за голмайстор. Това също ми е интересно, защото и Мбапе и Меси са още в играта. Двамата имат равен брой голове, по още един матч имат и двамата. И според мен това ще се реши кой ще вземе златната топка. Да. Ако Меси вземе световното и е голмайстор, нищо чудно, пак да вземе златната топка. На 39 години. Така че това беше от нас. Виждаме се и до скоро. Чао!